и минутите на Елизабетско, а мен ми е много приятно, че мога да кажа добре дошла в моята рубрика на Елена Атанасова. Ели, много се радвам си тук. Добре заварила. Аз благодаря за поканата. Винаги ми е много хубаво да съм тук. Така, и на нас ти е много хубаво, като ти си тук. Имаме много неща да си говорим с теб, обаче с първото, което започваме, в момента ти измъкнахме от репетиция. Да. В Сатирата предстои премиера на 1 и на 2. На 2 и на 3. На 2 и на 3 октомври. Точно. Бурзулата Благородник. Да. Ти там играеш една много интересна особа. Айде аз да не разказвам, че разкажи на нашите зрители. Да, предстои ни нещо изключително, според мен, зареждащо и вдъхновяващо. Тъй като да играеш Молиер и за нас като актьори, и се надявам и за публиката, е голяма, важна, хубава среща и голямо богатство в актьорския път да има един Молиер в живота ти. Защото, знаеш ли, като творихме пиесата и прочето 1671-а, е писан този текст. За Краля Слънце. Точно така. Да. И в един момент, в 2024-та, ние продължаваме. Ето да, тук върват в момента кадрите от това финалния танц. Това е една от най-поставяните пиеси на Молиер. В България, да. Не. Не България, по света като цяло. Да, говоря за България, да. Че няма много постановки и в момента ние възраждаме този хубав текст, който е толкова адекватен към днешна дата, пак казвам, 2024-та. Има съвременни препратки. Има много съвремени препратки. Бойка Велкова е режисьор на спектакъла и ще видите, няма да ви издавам сега всички съвремени препратки, но реално всичко и тук и сега е такова, каквото е било и тогава. Нали, тогава пак едни хора са се стремяли към едни други общества, с едни такива. Сега в днешно време казваме по-първеню човек, но нали, не го се отнасяме толкова към това време. Тогава било друго дефинирането на такъв тип хора. Суетата, която я има в постановката, която е много често и днес. Тогава, да. И съответно те препратките, колкото и да са от едно време, те са си в момента адекватни и актуални и за тези времена, в които в момента живеем. Много е хубаво, защото сме в едни много красиви, ето вижда се, много красиви костюми имаме. И имаме много забавни истории с тези костюми. Госпожа Жорден. Госпожа Жорден, аз играя съпругата на господин Жорден, именно този въпросен буржуа, който иска да стане. Да, иска да влезе в аристократичните среди. Той има много средства, защото като такъв добър търговец, той знае как да прави пари. Въпросът е, че други неща му липсват от комуникирането в средата, в която се намира. И съответно се старае. Много се старае. Много сте сладки. Да. Със сигурност знам, че го репетирате още преди лятото. Да, ние започнахме. Били поставени първите репетиции. Да, почнахме края на миналия сезон репетиции. И сега в началото така възстановихме и съответно на 2 октомври е предпремиерата, на 3 е премиерата на спектакъл ни, на камерна сцена. Още нашия театър е ударно започва. Зрители. Да, знам, че ще има и още една премиера на 3. Абсолютно, да. Креват за двама, нали така? Креват за двама, постановка на Калин Сърменов, така че сме ударници. А вчера говорих с Калин Сърменов. Да. После ще ти кажа, каза ми някой въпрос, я те попитам, ама аз няма сега. Да. Но пък знам, че имате една много забавна случка по време на репетициите. С колегите. Те са много случките по време на репетициите забавни, но понеже, както виждаме, нали, епохата е друга и съответно случките са по-често свързани с това как носим костюми. Редовно едни шлейфове, които имаме, съответно свързани с епохата. Ако знаеш колко пъти се случва, леко кърче, защото се пак не си свикнал, нали, обема е друг, леко кърче и знаеш, рокчичка прави ръч надолу и си... и си останал така леко неподготвен за ситуация. Така че наистина в момента са свързани по-скоро на това. Знам, че те ги правят с ролки по един много специален метод. Да, между другото се върнахме към методите от едно време и аз много се забавлявам, тъй като преди репетиция отивам на едно котлонче врат ролки и започва моята коса да бъде кадрена и си към какъв кеф, нали, занимаваме се. Защото аз много обичам тук всякакви дейности с косата и дълго-дълго време се занимаваме с моята прическа. Сега ми стана много интересно да знаеш някой път ще дойда, когато вече нали, минат премиерните дати, да видя как точно така ври котлона с ролките. Да. Аз никога не съм Ма специално купиха котлонче. От едното тенджерка, време къде? Да, съвременно, но си едно, само една плоча и тенджерката и клокочи. Ролката вътре клокочина. Ще гледаме втори и трети, буржуата Благородник. Кажи ми сега, обаче там играеш съпруга. Какво се случва в личен план? Така, готвиш ли нещо, някоя изненада? Има ли любов? В личен план? Да, не знаеш какво те питам. Намери ли личен любовта? План е кротко и спокойно. Кротко. И по-скоро плана е работен, а не личен. Да, типично за една дева и аз винаги ще отговоря по този тактичен начин. Нали? Да, и между другото, да. И... Влюбена съм в работата си винаги. Да, влюбена съм.
сега в работата, обичам си работата страшно много. И съответно и дори в летните месеци тя заемаше доста голяма част от моите почивни дни. Песените? Песените продължаваме, ние влязахме в сезона. Добре, значи няма да кажем сега свободно ли е сърцето ти. О, да, свободно. Свободно е. Да. Добре, свободно е сърцето на Елена, какво повече да ви кажа? Това си е направо за всичките господа, които не гледат. Благородници. Благородници. Зодия Дева. Казах Зодия Дева, нашата зодия ти имаше на 4 септември рожден ден. Да. Пусна веднага в 12 и малко първата снимка. Казва, че това е традиция да пускаш първи фото, точно след 12. Така е. А кой ти изненадва с такива торти? Винаги ли е такава традиция при теб? Между другото, имах един такъв случай. Моите колежки от спектакъл Хаос и моите съответно добри приятелки Радина Доманян и Йоана Буковска, които ме изненадаха с една торта в 12 часа, понеже те знаят, че 12 часа винаги, посреща се Елена, родена. И ме изненадаха с една такава торта, звънна се на звънеца и аз викам, това е малко странно, нали? И Радина седеше с една торта, която тя беше правила, една супер вкусна, защото тя е много добра в тортите. И така, беше много приятна изненада. Супер, а сега като си говорим за рождени дни, аз искам да си поговорим за едни други рождени дни, които сега ще видим от социалните мрежи. Знаеш, аз съм подготвила някои неща, които ще те изненадат. Отново Зодия Дева е една икона. Икона, казвам, що за мен това наистина е жената икона, именно София Лорен. Тя отпразнува 90 години с едно невероятно парти в Рим. Над 150 човека тя беше придружавана от двамата си сина. Казвам, че това е първото парти, защото по информация, която четох от световните медии, такива партита ще има и в Холивуд и на още много други места, които ще отбележат нейната 90 годишнина. Виждаш каква прекрасна торта. Тържества. Но няма как първото парти, съответно, да не е в Рим. Ама естествено, то все пак цяла Италия празнува 90. 90 години 90. И погледни тя по същия начин си стои с харизмата, с осанката, с всичко, което носи в себе си. Катедрала, нали? Както казвам, някои хора стареят като катедрали, тя е такава. Ами, слава Богу, че имаме все още такива хора вдъхновяващи ни, такива творци, като нея, погледни, тя е... Наистина. Има хора, които остават завинаги икони, независимо за тях възрастта е просто цифра, колкото и тривиално да звучи, че си така изглежда. Защото когато съм чела някакви такива нейни мисли и разсъждения за живота, винаги казва, че една жена, за да бъде в такъв вид, не трябва да бъде мързелива. Така ли? Да, трябва винаги много така амбициозно да подхожда за живота си. И как дори по някой път някои хора, които не са толкова добри в работата, обаче са много упорити и така постоянни в това, което правят. Поради това, че са трудолюбиви, постигат много големи успехи. Ами тя е... Значи има надежда и за нас, че има. Ще стареме като катедрали. Да. Дай Боже. Между другото, като говориш за този рожден ден, не знам дали ти попадна един... Сескам те поздравя, един друг рожден ден. Айде, поздрави ме сега. Майкъл Дъглас. О, да, видях го. Видя ли го? Давай, разказвай ти на нашите зрители. Много се впечатлих, защото го видях в една домашна обстановка с една тортичка, с свещичка, Катрин Зита Джонс и Боно. Какво по-хубаво? Канели много хубаво, така някак си рождения ден. Виж. Друго си е Боно да ти пее, това е положението. Много е хубаво Боно вкъщи да ти пее Happy Birthday. Виж колко скромно е направено. Такива големи звезди винаги, виж, една обикновено. Това мисля, че е муфинче дори, което е с една свещичка. Няма претенциозност, няма нищо. Обаче, виж, и те хубаво стареят. Ели, спокойно. Стига сме сега говорили само за устаряване. Няма. Сега те пращам директно, знаеш ли къде? Къде? На модния подиум. На модния подиум и то седмицата на модата в Париж. Защото там не ни много красиви девойки. По време на ревю на световна марка. Обаче, нали знаеш, независимо дали си в Париж, дали си в София или в някой театър, винаги се случва някое гафче. Е, това се случи на седмицата на модата в Париж, докато дефилираше моделка на име Белинда, се спъна и падна. Разбира се, веднага беше асистирана от друга манекенка, която вървеше преди нея, спря се, дигна я. Усмивка да приключи всичко. Да, можеш, защото имаме този типично, нали сещаш, женския злобен маниер. Само, че тук това липсва, тук имаше безкрайен професионализъм и когато видяха ситуацията, така се посмяха. Не знам дали се вижда хубаво от видеото, защото имаше прекалено много кадри. Знаеш, че ако не се случва нещо типично, нали, както си е по ред, няма толкова да се снима, но когато има някой гаф, той винаги бъдва отбелязан с множество снимки и видеа. Та тук така искам да те попитам, ти имала ли си гаф на сцената с падане?
Между другото, имам едно много приятно падане аз. Да. На сцената в театър 199, където пак с нашия спектакъл Хаос, токчето ми се закачи. Защото много тъничко токченце. И сега като гледах как хубаво падна жената, аз само че го направих, защото тя ходи напред. Така де, в смисъл, аз тичах назад. И в затъмнение, свършва едната сцена, затъмнение, и аз тичам назад в гръб и трябва да се обърна и да посрещна съответно Радина, като така, и почва, нали, следващата сцена. Аз тичайки, не знам как много бързо стават тези неща обикновено. Слава Богу, сме учили, нали, техника на падане в академията. Не знам как паднах, не знам как станах, но само усетих как нещо се закачи в това токченце и съм много бързичко всичко. Е, добре си я посрещнала, Радина. И се усещам как вече почва да просветва, аз се изправям. И съм срещу нея, тя. А виждам очите и така, защото до този момент, нали, преди секунда, да, просто си била на земята. Бях на земята. Нищо не ме болеше, всичко беше. Нямах никакви драми, травми и такова. Но очите й бяха. Нали, как продължаваме, за какво правим, защото... Може би такива ситуации много помага адреналина. Гледаш бързо да се изправиш, да продължи сцената. Да, все едно не е било. Ето това е много смешно. Някакси вътре подсъзнал се казва, все едно не е било, продължаваме напред, пък то всъщност... И се, слава Богу, нали, че може би в тъмното не са видяли толкова, защото се чува, нещо се туп изведнъж, се плёска на земята. Ели, сега ще тръгнем към една друга тема, която аз знам, че ти също имаш много голямо отношение към нея, именно темата за домашните любимци, най-вече за кучетата. Говорили сме си с теб много пъти. Кучкарите. Да, че сме кучкарите, така да се каже. Да. Ето, мили, му се случи нещо много кофти в двора в къщата. Едно видео така обикаля социалните мрежи от няколко дни, в което съпругата му едва успява да освободи от койот едното от кучетата. Те са две кучета. Накрая, смисъл, на това видео не се вижда, но след това съпругата му пуска много дълъг пост в социалните мрежи, в който обяснява, че слава Богу, дахелчето, което е било хванато, мини, едното дахелче, е било по-пълничко. И те не са могли да минат, койото не е могъл да изкара кучето, да, през вратата. Защото казва, ако обаче това беше другото кученце, което е по-маничко, вече, нали, не дай, нещата, лоши неща. Да, и тя приветства абсолютно всички да са много по-внимателни към това, къде оставят домашните си любимци, макар че къде да ги оставят. Ето това се случва в нейния двор. Никой не очаква, че не, ще влезе другото, в къщата. Факт е, че има стопани, които даже, понеже като се разхождам с моите по улиците и като видя просто как се... човек на колело, който си кара, пресича булеварда и до него е той малко, така, някакво той поделче, да речем нещо такова. Да. И мен сърцето ми се обръща, сега казвам си, може би аз съм малко по-така стресирана, не мога да си представя да пресека булеварда с колело и то да е до мене, защото някакси нали, един друг живот кипи и знам, че би го поставила в риск това животинче, колкото да ме слуша да тича покрай колелото покрай мен, нали? Но това са моите разбирания сега. Аз преди ти кажа, изпитвам много голям страх, когато изляза с кучето ми, защото еди френския булдог е малко по-голям, обаче чихуахуато, знаеш, той е малко, буквално 2 кг. И когато има кучета по-големи, хайде, ако е едно, ще го гушнеш, обаче много често има глутници. Да. И тези глутници, буквално една комшийка моя ми разказваше оня ден, че едното от кучетата е съборило. Както тя си е била гушнала кучето, скача върху нея и я събаря. Така че трябва да бъдем доста внимателни. Не сме се справили с този огромен проблем. За съжаление. Не сме се справили и то в годините продължаваме да не се справяме, което всъщност наистина не мога да разбера тази липса на концепция в това. Така е. И да, защото... С този проблем не сме се справили, аз обаче много се радвам, че се справяме все повече и повече с един друг проблем, който години наред винаги го е имало, знаеш, когато намерим нещо да не се връщат, така наречено, нали, кражба на нещо твое. Може да не е кражба, защото пък в края на краища, когато намериш, ти не знаеш на кое. Обаче аз имам много надежда. Знаеш ли защо? Защото едно прекрасно момче, което е само четвърти клас, Алекс Коев, искаме да му благодарим. Аз лично искам да му благодаря, че има такова възпитание и че още от малък винаги връща вещите, на който трябва в Бургас. Той намира откраднат изгубен мобилен телефон. В момента, в който го набира, го предават на полицията, където разбира, че всъщност въпросното устройство е на 100 кила. На Явор, на рапъра, нали, със сигурност, дето въобще не е знаело, че такъв звезден притежател е изгубил телефона си. А от бургаската полиция му дават и специална грамота за това, което е направил. Ето е личната среща, която виждаме сега на 100 кила и малкия Алекс. Наистина, това е много похвално. И много е хубаво да говорим често за точно тези примери, да ги даваме, тъй като това показва първо детето в каква хубава среда расте и какво възпитание има, за да върне такава вещ. Нали? Ние имаме, друг път сме виждали такива. Виждали сме, слава искам Богу. Да ти кажа, да просто споделя. По-често може би да говорим за тях, защото така да връщат вярата, нали, в човешката на ни теб природа. И на нашите зрители сега ще ви споделя една страшна простотия, която направих миналата седмица. Излизам да разхождам кучето.
Обаче бързината, съм с Ансук, слагам тук, нали знаеш тези лигавите материи на ансузите, слагам си в джоба ключове, взимам буклука в едната ръка да изхвърлям, в другата ръка кучето и знаеш тези контейнери, които се натискат с кръка, за да може да се отвори капака. Така, аз си отварям капака, хвърлям си буклука, обаче телефона пада и той. Аз въобще не съм разбрала, започвам да си разхождам кучето, минават около 20 минути и аз усещам, че ми няма телефона, но веднага си казвам, най-вероятно е забравен в чантата горе, качвам се горе в чантата, виждам, няма го. Добре, че майка ми беше вкъщи, викам, дай си телефона да си звънна, може би в колата е забравен. И ели най-големия шок беше, че от другата страна мил женски глас ми казва, ало, което аз казвам, не, кошмара ми се случи, телефона ми е забравен, загубен някъде. Момичето беше изключително мило, буквално след 5 минути ми върна телефона, аз и благодарих, именно за това казах, че много се радвам, че има такива хора, които знаят. Тя каза, много се надявах по-бързо някой да звъне, да не падне батерията. Наистина има надежда, браво. Има надежда за хората, има надежда за поколението, които идват и след нас, като виждаме какво прави Алекс. Но пък има и надежда да си го държим някъде другаде телефона, нали? Защото очевидно... Ага, сега искаш да ми кажеш нещо ли? Между другото, като каза за буклука, искам да ти кажа, че аз съм имала случай, в който си ходех с пликчето доста време, защото бях пъхнала буклука в един друг плик, хартиен такъв. И понеже по някакъв път си купувам от разни магазини разни неща в хартиени пликове и съответно си хода с тях. И моето съзнание, въобще за друго си мислих и си ходих с този плик в ръка, докато се усетя всъщност, че е буклука. Добре, но не си била на някоя важна среща с плика с буклука? Просетиш се пак, като видя контейнер, трябва да го метна, нали? Ще не, че хода с хартиена торба. Така че и аз... Ели, много ми е приятно винаги да си говоря с теб. Имаме много теми, по които да си говорим, така че със сигурност ще чакам пак. Сега обаче ми кажи какво предстои. Знам, че съвсем скоро на Златна роза е била и премиерата на ни филм, който очакваме следващата година да бъде официалната му премиера. Да, да, много се вълнувах, тъй като това е един филм, който направихме миналата година. Клас 90 се казва, режисьорски дебют на Бойко Боянов. И му предстои в София премиерата. Мина премиерата на Златна роза и... Живот и здраве, януари ще бъде официалната премиера. И вече си го гледала, как реагира? Аз го гледах и естествено, като е емоционална жена, поплаках си на финала. Това значи, че свършваме, нали? Да. Да, виж как познаваш. Много е хубаво. Ами, да се надяваме, като излезе на екран, много да му се радваме. Със сигурност ще го гледаме и аз ти пожелавам по-малко сълзи, много повече усмивки. Втори, дай, трети, следвай премиерата, ще дойда да те гледам задължително. Благодаря. Чакам ви. Gangsters, bad bitches, and your ugly ass friends. I cannot preach, I cannot preach. I gotta show them how I can't get it in. First, take your sip, do your